Станимир Стоилов вдъхна увереност на тези момчета, показа им как трябва да играем футбол и не случайно се върна и публиката по стадиони. Може би няколко думи за съдиите, защото преди няколко дни така... И да ги коментираме съдиите, мисля, че няма никаква полза. Ние ще се съсредоточим изцяло върху нашата игра, поведението на нашите състезатели, пък има кой да ги оценява съдиите. Съперника на финала е познат. Ми да. Мисля, че ще успеем да се справим с тях. Няма да ни е нито за първи, нито за последен път. Ще бъде ли обаче насочено вниманието изцяло към финалния двубой или по-скоро ще се гледа и първенството, където също има доста тежки мачове? Вижте какво, ние гледаме матч за матч, така че първо ни предстои матч с Ботев и ще гледаме отново да зарадваме нашите фенове с една добра игра и най-вече с една победа. И след това ще мислим за финал.